Здравейте всички, аз съм Тариос и добре дошли отново в The Clashers Tech. Днес разглеждаме две от новите данни на MSI от Z590 серията на Intel. Може да пазарувате в RDSBG с промокода Clashers за 5% отстъпка от периферия и The Clashers PC за 3% отстъпка от лаптопи и компютри, независимо дали продуктите вече са намалени. Така помагате много на канала. Благодаря ви! Сега, ако трябва да си говорим за Z590 чипсета на Intel, ами да, това е техния нов чипсет, който реално разликата между Z590 и Z490 е основно свързаността и поддръжката на PCI Express Gen 4 която разбира се можете да получите и на Z490 дъно, ако разбира се апдейтните биоса си и смените процесора си от 10-та генерация на 11-та. Което да ви кажа честно, след като видях новите 11-та генерация процесори на Intel и някои бенчмаркове, които почнаха да иззад вече, да ви кажа честно, ако наистина тези цифри са верни, 11-та генерация ще бъде доста разочароваща. Но, нека погледнем какво всъщност тези дънни платки ни предоставят и двете дъна поддържат Wi-Fi 6, PCI Express 4 и четвърта генерация NVMe SSD-та. Сега всъщност каква е разликата между тези две дънни платки? Ами, едната, която е MSI Pro версията Wi-Fi, това е входният Z590 вариант за дъно, което както и е входен, така и цената му е 469 лв. към момента, което да ви кажа честно, за мен не е никак малко за дъна платка, но имайки предвид това, че Z490 даната бяха скъпи. Мислех, че Z590 няма да е толкова, но е, в момента имаме дана, които достигат бруталните 4000 на Z590 чипсета, което е лично за мен нещо абсурдно, но живеем във времена, където очевидно входните е, дана са изработени доста добре, имайки предвид какви процесори трябва да поддържат, защото както знаем 11-та генерация се очаква да е а, доста тежка от към, от към консумация на електричество не че 10-та не беше и съответно ще видите в тестовете, които съм правил и разбира се другото дъно, което е това е а, карбона, Z590 карбон, който се води средния клас дъно на MSI, нищо, че цената му е около 700 ля, да, това е среден клас дъно, като на мен лично дизайна му доста ми харесва и разбира се, малко ще се гбурнем и към спецификациите на двете дъна, също което искам да благодаря на Ardes, те ми позволиха всъщност да разкостя дъната, за да ви покажа какви контролери използват за VRM-ите и какви са самите VRM-и и реално какви компоненти са използвали MSI, което е доста добре, имайки предвид, нали, че все пак по някое време трябва да ги върнат тези дънни платки. Това, което мен доста ме учили специално на карбона, това тук всъщност не е метал, то е пластмасово и RGB-то, което е а, дракончето, се връзва с проправятел и конектор към дъното, докато тук, където е карбона, това всъщност е метал и самото RGB е на, на дъното, летчетата са на самото дъно и изглежда супер приятно. Говорейки за дизайна, първо ще преминем през карбона, както казах. Това в момента, което виждате на вашите екрани е самата дъна плат, която вече съм махнал охладителите и всичко, което е отгоре на нея без охладителите на M2 SSD-то, защото там няма смисъл да го махам. Така както виждате, платката е изработена доста добре. Чиповете, които се използват за VRM-ите са на Renesas, модел RRA 220075, които са 75 амперови чипове. Спрямо Z490 модела те бяха с 60 амперови чипове и 14 фази, докато вече Z590 карбона е с 16 фази и 75 амперови чипове, които се управляват от ASL. 60 269, 269 контролера. За тези от вас, които не има ясно, това всъщност са доста висококачествени чипове, в които се използват обикновено в висок клас дана. Но имайки предвид, че ха, дъното е на цена от 700 ля, честно казано, аз бих си го сметнал за висок клас нищо, че MSI говорят среден клас дано. Разбира се, това, което виждате тук не е просто за красота, това е охлаждането на самите vrm -и. и да ви кажа честно, върши доста добра работа, имайки предвид, че то самото тежи 300 грама, както виждате на вашите екрани, а охлаждането на чипсета е близо 70 грама. Преминавайки към обзора на Z590 Pro модела, там нямаме 18 захранващи фази, както при карбона. При карбона са 18 захранващи фази, които са в конфигурация 16 плюс 1 плюс 1. Тук сме с общо 15 захранващи фази, които са, от които 12 са за процесора и сме в конфигурация 12 плюс 2 плюс 1. Съзвете контролера и чиповете са различни. Контролера, който използва Proto е на RichTech, а пък а, самите чипове за VRM-ите са от Alpha и Omega Semiconductor. Но всъщност какво означават за крайния потребител всички тези компоненти, които до момента изредих? Ами сега нека да отидем в графиките и тестовете, които съм правил на самите дана, да видите реално как се представят двете в техния стандартен режим, който е out of the box, нали, извън в момента в който ги изкарате, инсталирате ги и просто ги пуснете да видите как работят и в режима, който е One Click Over на самите дана. Приминай към графиките какво можем да видим. Използвал съм Cinebench R20 в продължение на близо 20 минути и на двете дана. Нали, гръб към гръб тестове нон-стоп. И това, което се забелязва е, че температурата на процесора при карбона достига до 63 градуса, докато температурата при прото стига до 71 градуса. И най-вероятно сега ще се питате защо е тази разлика. Ами разликата идва от там, че е, напрежението, което карбона подава към процесора е 1.201 волта и консумацията на електричество от процесора е 145 вата, докато напрежението, което подава прото към е, процесора беше 1.225 В, като съответно консумацията на електричество на процесора беше 153 вата. Между времено температурата на VRM-ите при карбона достигна максимум 54,5 градуса, докато температурата на VRM-ите на прото достигна 59 градуса. Сега, реално разликата между двете при температурата на VRM-ите не е толкова голяма, 5,5 градуса не е кой знае какво, но температурата на процесора определено 8 градуса не бих казал, че са малко, но имайки предвид, че единия държи температура 63 градуса, другия 71 Имайте предвид, че охлаждането, което съм използвал е на Corsair H115i. Това е 280 мм водно охлаждане от високия клас на Corsair. И в двата случая профилите за охлаждане, които бях сетнал на охладителя, бяха еднакви, за да може все пак да видим кое дъно се представя по-добре от към доставка на електричество към самия процесор, но разбира се, имайки предвид по-високата цена на карбона, това беше ясно, че карбона ще се представя по-добре, но и това ви дава на вас ясна представа, че не винаги, че да, дъното може да не ви дава FPS, но начина по който вашия процесор ще се държи на различните дана е различно. И нещо което забравих да отбележа процесора, който съм използвал за тестването на двете дана, е i7 10700K, тоест какво означава това, че реално аз няма как да ви покажа някакви ефекти от Z590 чипсета, а именно PCI Express 4 поддръжката и M2 четвърта генерация поради просто причина, че тези фичери се отключват само ако имате 11-та генерация процесори, а тези процесори така или иначе все още ги няма, а и няма дата кога ще дойдат в България. Поне аз не знам за такава. Също така, даната и условията, които съм ги тествал, са абсолютно еднакви. Не съм използвал абсолютно никакви допълнителни вентилатори, които да подпомагат вътре самите VRM-и и съм ги тествал на OpenBench изцяло отворена кутия. След като изясних и тестовата методологика, вече нека да продължим към втория сет от тестове, който беше именно да проверя оверклок профила на двете дана. И тук нещата стават малко по-интересни. При оверклок профила на карбона, напрежението на процесора бива запечатано на 1.385 В, като при тестовете температурата на процесора достигна 85 градуса, след като първоначално беше стигнал 95, но в момента в който се завъртяха вентилаторите на охлаждането на макс. Температурата се заби на 85 градуса. Температурата на VRM-ите достигна максимум 66 градуса, докато консумацията на електричество на самия процесор беше 250 вата, което не, никак не е малко. А самия овърклок на карбона беше следният. Имахме 5,3 ГГц на 3 яда от процесора. При 5 ядра работеше на 5-я 5,1 и, и вече когато работеше с всичките си 8 ядра и 16 нишки, клока му беше 4.9. Лично за мен този овърклок е доста агресивен и а, самия, самото напрежение е доста по-високо от това, което по принцип съм постигал със ръчен овърклок. Но това разбира се се и очаква. Ръчният оверклок винаги е бил по-различен от автоматичните пресети и аз да ви кажа честно нямам представа дали този пресет е сетнат специално за Core i7 11 та генерация или е спрямо модел, тъй като примерно при Proto, след малко ще ви кажа и ще ви покажа, че а, там нещата стоят по малко по-различен начин от към Overclock пресета. Така или е иначе, при на Overclock и двете дена могат да поддържат 5.1 на процесора без проблем. Продължавайки към Overclock сетингите на Z590 Proto, там нещата стоят по друг начин. MSI сетват напрежението към процесора на 1.350 Волт, което е реално с 0,035 В по-малко, отколкото при карбона, което се очаква, имайки преди, че вие ремите на прото са една идея по-слаби, а и са по-малко като наброй. Та имайки преди това напрежение, температурата на процесора държеше 87 градуса средно, като максимума, който достигахме тук, беше обаче 91 градуса при Консумация на от процесора 205 Вт и температура на VRM-ите 69 градуса максимално. Обаче каква е разликата всъщност тук? Тук разликата е, че оверклока на а, прото не беше толкова висок, колкото на карбона. Максимално имахме 5,2 5,2 ГГц на две ядра, а когато имахме All Core Overclock, клока беше максимум 4,8, което е 100 МГц под това на карбона. И определено при Single Core нямахме толкова агресивно оверклокване, както при карбона. Но и в двата случая тестовете бяха успешни за двете дана и за двата оверклок пресета, което между другото съм имал доста проблеми с overclock пресетове специално от компании, но тук и двете дана успяха успешно да си завършат тестовете без да има каквито и да е крашове. Така че моето заключение за тези две дана всъщност е, че и двете се представят доста добре, и компонентите, които са използвани за тях, всъщност оправдават тяхната цена. Сега разбира се, както казах в началото, тези дънни платки са предвидени да се използват с 11-та генерация процесора на Intel. Но кога ще дойде тя и как ще се представя тя, това вече е друг въпрос. Съответно, както казах по-рано, тези дана нас са създадени за, Z, за новата генерация процесори на Intel, тъй като, както разбрахме, те ще консумират доста повече електричество и именно за това самите VRM и, и захранващите фази а, са доста по-солидни от Z490 серията. Разбира се, очаквам да видя какво е вашето мнение долу в коментарите за тези две дънни платки и хареса ли ви този начин на представяне на даната. Разбира се, преди време говорихме за едни доста по-бюджетни бе 450 дана. Да, това сравнение също предстои. Може би ще бъде към края на месеца. Просто чакам наистина да ми дойде бенчмаста, защото тези две дана, макар и да ги тества в отворена кутия, ги тества в компютърна кутия, където менежирането на кабелите е доста по-голям ужас, отколкото ако съм на тест бенч. Ами, ако видеото ви е харесало, знаете какво направите. Също така не забравяйте да се абонирате за канала с камбанка, за да не изтървате на някои от нашите бъдещи видеа. Аз съм Тариус, чао и до нови срещи! И смените процесора си от 10 И смените процесора си от 10 Костане. Ко И смените процесора си от 10 генерация на 11-та.